втора част, но това ще е втората. Направо щях да падна от моста. Това ще е втората част, това ще е първата. Не можах да направя цял клип. Извинете за това. Сигурно в повечето случаи ще правя на части, защото понеже мога да снимам до 15 минути и те 15 минути няма да ми стигнат за едно голямо, примерно, курсо да правя. Голям курс. Няма ми стигнат 15 минути, така че ще бъде на част. Това се прави. Ако примерно успея да направя това там с YouTube, ще бъде и цял клип, но не ви гарантирам. Не. Извинете, минах на червено. Не, изобщо не го видях. Гледах на пътя напреде. Добре, бе, къде е това? Тук вече го видях, само че ако мога да прещете хубаво. Спрях. Но къде трябва да го оставя? Нали влезох в Венеция? А то курса до Венеция? Къде ме праща? Нали тук, тук, когато катастрофирах, май тук беше на този мост. Когато щях да падна. Не съм сигурен. Да, тук беше. И то после ме върна назад. Да, така е. Завиват същото като в Евротрък. Ето го там трябва да оставя хората. Къде се ударих, бе? Хората не станаха доволни. Няма да качи вече никой при мен. Див шофьор. Най-накрая пристигнах. Тук най-често се удрям. Понеже е голям рейсър. Те са го направили малко некадърно. Но не е лоша игра. О, чак къде дойде. Тут даже само се намести. Да. Майко. Минус. Това пак. Минус 1757 евро за крашовете. Но пък 5000
859 евро. Не бъде. Еми това е, хора, това ще е втората част. Ще кача на две части. Ако ви е харесал, лайквате, абонирате се и чао от мен.